Хора, това не е нормално. Виж каква голяма чанта, каква ключка с храна сме си взели. Това нормално ли е спред нас, хора? Глед, това е сладко за 32 лева. И 70. Ние не сме нормални. Глед, Ванката снима той, Анта е тоганите ни. Глед, сега почваме да товарим. Ванката ще нас снима сега. Тъй аз го снимам в момента на клип. Гледай сега... Много добро, брат. Таман си пъкай. Сега, значи, товарим... Ние ще го снимам, докато не ги натварим. Ванка, значи ти отвори чаната, аз ще я пъхам вътре. Не, сега да пъхнем. Как да го чупи? Значи, пъхам първо чипсовете. Те, значи, той е моята ръка, да знаете. То няма място. Опа! Ули! Ами ще... Монстъра чай. Добре. О, хора, искам бонкисна, не е против за спиване. Но са яки, може ли да се умре от Не е тях? против за спиване, браво, да не е. Против за тях. И като по чудо сме готови... Монстър, бе, буб. Хора, това лева струва. Това е монстър Анта ни, заповядай Анта. Чай, писка, как стих да си върна. Чакай, аз искам да го пъхна. Ти си, дай Анка, дръж. Готово. Те бяхме в пенито, в пазарджик, това беше. Хора, виж каква чанта. Това не е нормално. Сладко, гледай чек за 32, да, сладко. Ни сме в рецо, Бас си мършите сме ни. Ето, чао, Пени Маркет. Чао, Пени Маркет. Вчера сме пръснали най-малко 70 лева на ония магазин. 30 лева, 30 лева, ти нормално ли? Днеска 30 лева, тук е. Дай да не пресента на този път, а? Не. Или отстрани пак ще минем. Аз ще снимам обаче през целия път. Те по едно време запръскам, обаче... Сега си снимал. Няма ще снимам. По едно време беше за... Не, остава тъп. Добре, айде вали напред. Запръскало. Те ма гонят, вижте ги. Айде бе. Напред. Да вървя. Както е... Той гледай огромна чанта с храна, брат. Чай ще снимам мешката. Храна ли? Ай, мешката е пълна между... И мешката е пълна, да. Иван, обясни сега. Някой да обяснявам. Мешката е пълна с... Тук сладко, там сладко. Сметката между тук ли? Не знам. 32,72. Да. Ама кой ще делим по 10? По 10, горе-долу. Дано да е вътре. Така, Къде е ключа? завършваме така. Да, това ми ще ядем страшно много храна, не знам. И за влака се купихме и за там да играем, не знам. Следващия клип ще бъде след 8 часа някъде вечерта. Добре, това от мен е Виждане Дискорд. Чао!